Здравейте и от мен, уважаеми зрители, в съботното утро. Валежи се очакват в началото на новата седмица, но температурите ще се задържат все така по-високи от обичайните за сезона. И днес ще се задържи облачно и с валежи на повече места в Западна и Централна България. По-значителни количества се очакват в югозападните райони от страната. Максималните температури в съботния ден ще са между 8 и 14 градуса в комбинация с слаб вятър от изток-северо-изток. По Черноморието на отделни места е възможно да прерами. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток, а вълнението на морето ще бъде 3 бала. В планините ще остане много ветровито с силен вятър от юг-юго-изток, който едва след обяд ще отслабне и ще се ориентира от северо-запад. Ще има и валежи, по-значителни в Родопите, като границата между сняг и дъжд ще се спусне до около 1600 метра над морска височина. И поглед към времето на Балканите ще остане по-топло от обичайното за сезона, но и утре на много места на полуострова ще бъде с валежи, с най-много слънчеви часове ще бъде в южните райони. У нас в неделя, 3 март, сутринта облачността ще е все още значителна, но отделни места в Западна България са слаб дъжд, но след обяд облачността ще се разкъсва и ще намалява. В понеделник се очаква временно затопляне. Денят ще започне слънчево, на места мъгливо, но по-късно през деня отново ще завали, като валежите ще продължат и през следващите дни. Такава е прогнозата за времето, а сега с удоволствие предавам ефира слънчевата усмивка Жоро Любанов.